Здравейте, сега ще ви покажа един много лесен кок на панделка. Така, първо сресвате се хубаво. Много хубаво трябва да се срещате. Така, аз вече се стресах и почвам да си връзвам опашката, която тя трябва да направите малко по-нагоре. Връзвате. Вече към края, преди за последен път така да завъртите, трябва да направите малко кокче. Най-обикновено ето така. Сега хващате отстрани и притегляте. Така. За предпочитане самия еластик на кока трябва да е черен. Така. Премятате от тук и захващате с шнолки. Готово, аз моя кок вече го направих, само трябва тези стърчасите, които да си ги събера с фиби. Така. Тук с една фиба. Готов. Ето го, кокът на панделка. Много сладък, нали? Довиждане от мен!